Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ 2 Знания БГ. Студенти и докторанти от Югозападния университет в Благоевград се запознаха с възможностите за обучение, работа и практика в чужбина, която предоставя програмата Еразъм Плюс. И още 14 висши училища от цялата страна гостуваха в Благоевград на панорамата на университетите, организирана от Общинската администрация и Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград. Останете с нас, започваме! Отдела за международни образователни програми и сътрудничество към Югозападния университет в Благоевград организира събитие с цел промотирането на програмата Еразъм Плюс сред студентите. Какви са възможностите, които предлага програмата, как се кандидатства и при какви условия, ще ни каже Станислав Грозданов, координатор по програмата Еразъм Плюс към Югозападния университет в Благоевград. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Господин Грозданов, какви са възможностите, които предоставя програмата Еразъм Плюс за студентите от Югозападния университет? Програма Еразъм Плюс е една от най-широко профилните програми на Европейската комисия. Тя е програма, която се занимава с младежта, с спорта, с образованието, с културата. Нашите студенти в Югозападния университет имат различни възможности, като например Еразъм с цел обучение. Наши студенти отиват и учат в рамките на един семестър или до една година в чуждестранни университети, партньори на Югозападния университет. Другата възможност, която имат, това са така наречените Еразъм практики. Това са стажове по специалността в фирми, в частни компании, в неправителствения сектор, асоциации и така нататък. Как могат да кандидатстват и при какви условия? В момента Югозападният университет е обявил конкурс за кандидатстване по програмата. Студентите имат възможност да го направят до 9 ноември, като попълнят електронна форма за кандидатстване. Искам да приканя всички студенти, които имат интерес към програмата, да посетят сайта на университета, където е публикуван пълният текст и условията за кандидатстване. Накратко да кажа с две думи, попълва се форма за кандидатстване. Необходимо е уверение за успех. Студентът трябва да има успех от поне 4,50 от всички предходни семестри. Ако студентът иска да учи в чужбина, трябва да има поне два завършени семестъра, т.е. студентите от първи курс в момента не могат да кандидатстват за Еразъм с цел обучение, но пък могат да кандидатстват за Еразъм с цел работа, с цел практика. Трябва да имат и задоволително ниво на английски език, поне B1. А в кои сфери на образованието могат да кандидатстват студентите, така че след това да бъдат конкурентни на пазара на труда? В днешно време се акцентира изключително много на цифровата, на дигиталната грамотност на бъдещите работници. Също така и се уважават изключително много така наречените soft skills, меки умения, като например адаптивност в нова среда, толерантност към различни култури. Нашите студенти имат възможност да развиват тези умения в чужбина, учейки и работейки по програмата. Мисля, че в момента Европейския съюз има приоритетни линии, които следва, като например екология, цифрова грамотност, здравеопазване, механизация на труда. Това са специалности, които ние имаме в нашия университет и промотираме тази възможност като приоритетни оси на Европейския съюз сред нашите студенти. Може ли да кажем като цифри колко студенти до момента са минали обучение по програмата Еразъм Плюс от началото на нейното създаване и колко са за последната година всъщност? Трудно бих могъл да ви дам точна цифра, но ще ви ориентирам. В предишния програмен период, 2014-2020 година, всъщност той е все още настоящият, около 4 милиона студенти в студенти младежи също така става въпрос. Еразъм не е само за висшето образование. Около 4 милиона младежи са осъществили някакъв вид мобилност. През новия програмен период бюджетът на програмата е удвоен, около 30 милиарда евро и се очаква около 12 милиона участници в програмата. Кога ще стартира новия програмен период? От до година, от следващата година. Да. Има ли вече изводи колко била полезна всъщност програмата за всички хора до момента? Правени са статистики, които наистина затвърждават влиянието на програмата върху индивида, върху участниците. Например, 70% споделят, че използват наученото време на Еразъм в новата работа, когато започнат от студентската скамейка да работят.
90% споделят, че са придобили нови умения като адаптивност и толерантност. Една пета от всички участници в програмата са срещнали половинката в живота си. През 2018 година се появи интересно изследване, което каза, че близо 1 милион европейски бебета са се родили благодарение на програмата. Интересни статистики. В фоайето на Югозападния университет в Благоевград се състоя изложба, озаглавена «Нашето красиво пътуване» с автор Василена Димитрова, студент от факултета по изкуствата и бивш еразъм студент в университета за чужденци в Перуджа. Ето какво разказа тя за обучението си в Италия. Разкажете ни, колко време продължи вашето обучение в Перуджа по програмата Erasmus Plus? Обучението ми продължи 3 месеца. Бях във втори курс и заминах зимният семестър. Какво изучавахте там? Изучавах италиански език, основно ниво. Какво ви помага днес италиански език? За съжаление, не ми се налага много често да го използвам, но като цяло престоят ми там беше прекрасен. И въобще тази възможност, която получих да замина, ми помага много. Това да излезеш в чужбина, да видиш нещо ново, да се запознаеш с хора от цял свят, защото аз бях в университет за чуждестранни студенти и съм контактувала много по-малко с италианци, отколкото с много различни хора, завързваш приятелства. И въобще Италия е една много красива държава и имах възможността и да обикалям. И това е общо взето. Изложбата, която сте подредили тук в фоайето, какво показва? Показва снимки от моят престой в Перуджа и от местата, които успях да посетя, докато бях там в Италия. Също така искам да кажа, че аз бях с една моя колежка заедно и заедно пътувахме и правихме всичко. Учихме и така. Освен че научихте италиански език, какви други предимства ви даде работата по проекта Erasmus Plus? Обогатяване. Това е за мен най-голямото обогатяване. Да видиш нещо ново, различно, да научиш нещо ново. А днес бъдещите кандидати, тези, които искат да заминат, да се обучават от програмата, допитват ли се до вас? Какво ги интересува? Допитват се до някаква степен. Главно ги интересува естествено с какви финанси трябва да тръгнат, но програмата ти дава финанси, така че ти не си длъжен да даваш и да тръгваш с толкова пари от себе си, което е един огромен плюс. Господин Грозданов, освен обучение, голяма част от студентите се срещат и с културния туризъм, културните ценности на различните държави, в които се обучават. Това е така, наистина, и това е, може би, от най-големите бонуси, ползи от програмата. Тя освен образователна, тя е и културна програма. Целта на Европейския съюз е чрез програмата си, тя е установила, че хората, гражданите на Европейския съюз са най-големия потенциал на съюза. И откривайки различни култури, запознавайки се с различни хора от цял свят дори, по този начин ние ставаме проводници на европейските ценности, на европейските вярвания. За един млад човек е важно той да пътува, да се среща с нови хора, които може да са му полезни за напред, за започване на работа, за създаване на делови взаимоотношения. Безспорно пътуването е неизменна част от програмата. И винаги, когато изпращаме наши студенти, ние им организираме и междукултурен тренинг в различните държави, какво могат да очакват, какво е хубаво да посетят, да видят. Това е важно, наистина. Идва ли са студенти от други държави, които да се обучават в Югозападния университет точно по тази програма? Разбира се. Всяка година ние посрещаме между 20, 30, 40 студенти от различни държави, от Европейския съюз и не само. Имали кои сме специалности? Навсякъде, буквално навсякъде. Психология, педагогика, лингвистика, изкуства, танци. Наистина, не мога да ги изборя, но във всяко едно наше направление имаме чуждестранни студенти. Също така и чуждестранни преподаватели, които идват, четат лекции на наши студенти, промотирайки програмата и университетите си. За какво най-често ви питат студентите? От каква допълнителна информация имат нужда, която се обръщат към вас? Както каза Василена, първо те се интересуват от
гранта. Наистина, грантовете са щедри към нашите студенти. Те получават всеки месец пари, за да учат в чужбина, между 470 и 520 евро. Какво определя тази разлика? В зависимост от приемащата държава. Държавите са разделени на три групи спрямо жизнения стандарт, като страните с по-нисък жизнен стандарт са с по-нисък грант, 470 евро. Страните с по-висок, 520 евро. Освен за грантовете, те се интересуват от минималната продължителност на мобилността, която е поне 90 дни за обучение и 60 дни за работа. Интересуват се от чисто битовите условия на живот в приемащите университети. Имат ли общежития, нямат ли, как се пътува до университета. Чисто практически неща, свързани с организацията на мобилността. Извънредната ситуация с вируса COVID-19, който е проблем за целия свят. Проблем ли е и за програмата Еразъм Плюс? По-малко ли са студентите, които отидоха тази година да се обучават в други университети? За съжаление, както казахте, COVID поставя бариери върху всички аспекти на нашето ежедневие. Програма Еразъм Плюс не остана незасегната, тъй като тя е свързана с много пътувания, преминавания през граници, среща с много хора. За съжаление, COVID остави своя печат върху програмата, но в началото се забелязваше страх от страна на студентите и техните родители за това да изпратят децата си в чужбина. Постепенно този страх изглежда, че намалява. Ние като университет се опитваме да първо да запазим здравето на нашите участници, като ние задължително правим инструктажи преди тяхното заминаване. Но и в момента се фокусираме изключително много върху Еразъм практиките, тъй като в университетите се събират много хора на едно място, потоците са големи и някои от университет дори в момента не искат да приемат чуждестранни студенти заради местна регионална политика, да речем, или политика на институцията. Именно затова ние се опитваме в момента да интензифицираме Еразъм практиките, т.е. да изпращаме студенти с цел работа повече, отколкото с цел обучение. По този начин ние ще подпомогнем и бизнеса, който има нужда от кадри в момента. Ние плащаме грантове на студентите, така че бизнесът може да се възползва от нашите студенти. Точно това исках да питам, подобря ли се комуникацията с вашите партньори от Европейския съюз по този начин? Да, всеки път, когато се изправяме заедно пред нещо подобно, ние ставаме по-задружни, по-единни. Нашите партньори, ние сме в постоянна комуникация с тях. Във всеки един момент знаем кой би приел наш студент, кой не би го приел. Задружно се опитваме да направим така, че Еразъм да не спре. Еразъм трябва да продължи и ще продължи именно заради задружните усилия на Европейската комисия и на университетите. Освен, че стартира новия програмен период през 2021 година, разширява ли се и аспекта на самата програма да стане по-обширен? Все още не знаем със сигурност точно как ще изглежда новата програма. На първо място, това, което знаем до този момент, е, че бюджетът е удвоен от 30 милиарда евро за 7 години. Това много или малко е? Много е. В сравнение в момента е 14 за 7 години. Тоест бюджетът става двоен. Двойно повече средства ще имаме за дейности. В момента се акцентира изключително много върху опазване на околната среда и целият Еразъм преминава електронно. Целият документооборот, цялата комуникация става чрез, ще се извършва чрез дигитални системи. Платформата се нарича Erasmus Without Paper, Еразъм без хартия. Още не се знае напълно какво ще представлява програмата, тъй като Европейската комисия всяка година разширява дейностите й. Ще видим, но сме оптимисти, че осигуреният двоен бюджет ще ни даде повече възможности за действие. Благодаря ви за това гостуване. Пожелавам успех на всички студенти. Много ви благодаря студенти за поканата и аз. За първи път в Благоевград стартираха специални курсове по самоотбрана за деца. Идеята е малчуганите да бъдат подготвени и да могат да реагират, ако бъдат нападнати на улицата. Повече за обучението на децата разказваме в следващия репортаж.
Курсовете са подходящи за деца от 5 до 15 години. Като специална екипировка не е необходима. Малчуганите ще бъдат обучавани на техники, които включват различни бойни изкуства. Ние тренираме по системата на Крав Мага, която да е съвкупност от такива всяки бойни изкуства, която е създадена и еволюирала за вече близо 60 години и посреща нуждите, които ежедневно ни полетяват. Но за да са подготвени, все пак трябва да го изпитат. Затова се опитваме да чрез контролирана среда да им създаваме такива ситуации, за които да са подготвени за бъдеще. Според треньорите, децата имат добре развит инстинкт за самосъхранение, а новите умения, които ще придобият, ще повишат самочувствието им на улицата. Когато си уверен в себе си, имаш тази сила, ти вървиш с малко по-вдигната глава, което те прави по-малка жертва, нали? По-малко вероятно някой да те вземе за жертва. Какво очакваш да научиш? Да се бия и да излизам спокойно по улицата. Сега има ли нещо, което те притеснява да излизаш? Има, но малко. Сега ще бъде много по-добре. За първи път ли идваш на такъв тип тренировка? Да. Харесва ли ти? Интересно ли ти? Да. Знаеш ли как да се защитаваш, ако някой те нападне на улицата? Не много. Случва ли ти се на теб някой на улицата по някакъв начин да те заплаши и да се чувстваш притеснен? Не. Знаеш ли обаче как да реагираш, ако това се случва? Вече да. Какво би направил? Бих му бутнал ръцете, ако някой се опитва да ме хване. В днешно време на такава опасност цари навсякъде в целия свят. На тях много им допадна идеята, пък физическа активност, нали, придобиват в времето, надяваме се, самоотбрана. На децата ще бъде обяснено обаче, че научените бойни техники се прилагат само при самоотбрана, ако бъдат заплашени, а не за саморазправа. Четиринадесет висши училища от цялата страна гостуваха в Благоевград на панорамата на университетите. Събитието се организира съвместно от Община Благоевград и Центъра за личностно и творческо развитие. Гост в студиото е Надежда Радкова, един от организаторите и кариерен консултант. Здравейте! Здравейте! Събитието се организира за втори път в Благоевград. Защо според вас е важно децата да получават информация от акредитирани лица, които да им разяснят повече за обучението, за специалностите, които се предлагат в университетите? Тъй като въпреки, че сме заляти от море от информация, всъщност в работата си забелязваме, че на учениците им е доста трудно да се ориентират в нея, в сайтовете на университетите, не намират винаги нужното. Освен това, в България има доста университети наистина. Понякога за някои от тях те не знаят. Бидейки гости в нашия град, те имат възможност да се срещнат с всеки от тях. Освен това, могат да получат информация не само за конкретна специалност и начин на обучение, а също за самия живот в всеки университет по-отделно. А това е нещо много важно, което също трябва да обмислим преди да решим къде точно да прекараме висшето си образование, на кой университет да се доверим. Вашето впечатление какво е? Дали децата днес предпочитат да се обучават присъствено в университетите или дистанционно предвид ситуацията с COVID? И всъщност дистанционното обучение не се ли превръща в нещо като мода? И бъдещето да е заложено на това? Може да се каже, че се превръща и в нещо като мода. Също няма как да не забележим, че цялата комуникация между хората много се измества в социалните мрежи, в онлайн форма. Контактът лице в лице обаче с преподавателя, с ментора все още според мен е незаменим и това е най-добрия начин да черпиш от източника и да станеш по-квалифициран, по-практически да са насочени нещата и смятам, че се случва по по-добрия начин. Освен провелата се панорама, вие често пътувате в цялата област и разговаряте с учениците, лично се срещате с тях, разяснявате им за начините, които могат да кандидатстват за обучението, което могат да получат. Колко често го правите това?
Графика ни е гъвкав и е според нуждите на училищата. Този месец пътуваме повече извън града, отколкото тук. Направихме няколко обучения и в Благоевград, включително днес с 7-ми клас от 2-ро ОУ. 7-ми клас? Не е ли твърде рано? Даже е късно. Защо? Ние работим в училищното образование от начален етап. Работим с децата от 1 до 12 клас. Не е рано в 7 клас, защото кариерното ориентиране е процес. То не е еднократна консултация или акт просто на информиране. За да може да дозрее личността вече към края на средното образование, да избере правилно своя път относно университет, професия, много преди това детето трябва да е разбрало различни неща за себе си, какви са неговите интереси, нагласи, ценности, цели изобщо, какви качества притежава, къде са силните му страни, къде би се развивало по по-подходящ начин. Седми клас също е специфична възраст, защото тук има преход от един към следващ образователен етап и там се стремим доста сериозно да подкрепяме учениците, за да не са сами при този си избор и да знаят как да го направят правилно и информирано. Изглеждат ли ви ориентирани дори най-малките ученици? Те знаят ли вече какво искат да постигнат за бъдеще? Най-малките ученици мечтаят най-смело. Те много по-лесно казват какво искат. Имат много по-големи очаквания с възрастта. Очакванията започват да стават по-реалистични, да се запознават със света на професиите и с условностите на пазара на труда също. И малко по-малко започват да променят целите си учениците, но най-малките наистина са най-смели в това, което желаят. Успяха ли бъдещите кандидат-студенти да получат нужната информация и да се ориентират за възможностите и специалностите, които предлагат висшите училища у нас? Вижте в следващата анкета. На къде се ориентирате? Аз принципно не съм много сигурна. Мисля, че се насочвам нещо към философия, история, може би нещо такова, нещо с езици. Не съм сигурна още. В България или в чужбина? В България. Кой университет си избирате? Още не съм избрала нищо конкретно. Все още не съм решила, затова съм тук, за да мога да се насоча по-лесно. Специално какво до момента ти привлече вниманието? Най-вероятно нещо с бизнес или икономика, не съм сигурна все още. Мисля да остана в България и съм се насочила към Югозападния университет. Каква специалност? Национална сигурност за сега. И смятам да се информирам повече, защото тук предполагам, че ми дадат по-точна информация, отколкото е по сайтовете и от други хора. Тези брошурки, които имате в момента, ще ви помогне ли по-добре да се ориентирате? Определено. Те хората разясняват, разказват ни възможностите, които можем да получим при тях. И да. За бъдеще и на къде? Уеб дизайн или графичен дизайн, фотография, такива неща, свързани с изкуство онлайн. В България има ли достатъчно университети, които предлагат такива специалности? Не мисля. За сега мисля, че само в Нов български съм намерила. Технически, по-точно към информационни технологии. Какво е новото, какво е интересното на информационните технологии? Безкрайните възможности в интерес на истината. Там може да бъдеш себе си и да откриеш много нови хоризонти. Има ли достатъчно добри университети в България, които предлагат добро обучение? Да, да. Бих казал техническият, Софийският също е добър, Нов български. Има доста университети. България не е за подценяване. В тази област сме едни от най-добрите. Евентуално чужбина? В чужбина образованието не е на чак толкова по-различно ниво от тук. Даже мисля, че повече университети тук са доста по-добри в сравнение с тези в чужбина. Специално за тази сфера. Полезна ли ти е всичко, което имаш като информация до момента? Да, всяка информация за тези неща е хубаво. Знаеш, всеки малък детайл е важен. Все пак това определя доста голяма част от живота ни на там, така че да. Как бихте коментирали мненията на младите бъдещи студенти? Разнопосочни са, всеки си избира различно професия, да. Нормално. Те са различни личности, затова е нормално да са разнопосочни. Затова
И точно приканваме тези, които не са решили категорично какво искат все още, да се възползват от услугите на кариерните консултанти, които са абсолютно безплатни за тях, така че да можем да им помогнем сами да изберат съобразно тяхната конкретна личност и интереси. Може ли да се каже дали има съревнования между университетите в България и тези в чужбина? Какво предпочитат младите хора? Макар че тук чухме едно от децата, което каза, че българските университети никак не са за подценяване. Има различни мнения сред учениците. Мога да кажа сред родителите също. Понякога те доста вземат отношение в този въпрос. Вярно е, че все повече български ученици се ориентират и към университетите навън, но нашите не са за подценяване. По-голямата част от българските ученици все пак решават тук да продължат образованието си. Може ли да се говори за мода в образованието? Като във всяко нещо и тук има такава, да. И дори не чак на тази степен за висше образование. След 7-ми клас, когато правят избора си учениците, също в различните градове има предпочитания към определени училища, малко повече, отколкото към други. Същото е с висшите учебни заведения и с специалности. Много кандидат-студенти предпочитат менеджмента, да речем, връзки с обществеността, искат да участват в създаването на събития. Понякога има професии, които изглеждат лъскави и атрактивни на външен вид. Тук е проблема, че не ги познаваме в детайли, така че избора да се направи правилно, а не по нещо, което външно само виждаме. Трябва да се дава сметка какъв труд и какво стои за това едно нещо да се презентира добре. Само с няколко изречения. През месец септември вие стартирахте един нов проект. С какво той ще бъде полезен на децата и на бъдещите студенти? Това е проект Компас. Реализираме го в град Благоевград и също така в областта. Включени са 14 училища. Идеята е да се обхванат минимум 600 ученици. Изгледите са, че ще бъдат доста повече. Първата дейност по проекта беше да реализираме две обучения за педагогически специалисти, които се случиха в град Гоце Делчев и град Сандански. Това е с цел и те самите да вникнат по-дълбоко в същността на кариерното ориентиране, да го интегрират в своите часове, пък и заедно да си партнираме по-добре, така че да сме максимално от полза на децата, тъй като, пак казвам, кариерното ориентиране е процес и то продължава години наред. Благодаря ви за това гостуване. Дано сме били полезни на всички ученици и бъдещи студенти. Така завършваме предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ2. Приятен ден!